Поли, трябва ми нещо преди да замина за морето. Имаме най-новата процедура, сега ще си я направим. Айде. Представяме ви Hydra Glow, нова комбинирана процедура за дълбоко почистване, регенерация и интензивна хидратация на кожата. Започваме с базов Hydra Facial, който почиства порите в дълбочина, премахва мъртвите клетки и подготвя кожата да усвои максимално активните съставки от процедурата. След това преминаваме към Dermapen, като по време на микронидлинга въвеждаме мезококтейла Lift Face на марката Neotiva директно в кожата. Така активните съставки проникват по-ефективно, стимулира се производството на колаген и еластин, подобрява се текстурата, а кожата става по-хидратирана, стегната и сияйна. Hydra Glow е перфектният избор, ако искате в една процедура да съчетаете почистване, обновяване и интензивна грижа за видимо по-свеж и здрав вид на кожата, особено през летните месеци. Ставаш. Ставам.